Днес подписахме договорите за доставка на 280 линейки, защото това е първата реална крачка към изпълнението на проекта за обновяване и модернизиране на спешната помощ у нас. Стартирането и изпълнението на този проект е водещ приоритет за мен и за моя екип, тъй като с неговото изпълнение всъщност ние ще дадем по-голям достъп на българските пациенти до спешната помощ от една страна и ще извършим една сериозна модернизация на парка на спешната медицинска помощ в нас. За този проект се говори много, вече няколко години. Вие знаете, че той беше спиран, беше преработван, имаше голяма опасност да загубим едни доста голями средства от Европейския съюз.